да приключи възможно най-скоро. Пожелавам ви го с истинска, така от сърце ви го желая, просто защото твърде много време мина и това, което преживяхте, не е нещо, което някой нормален човек може да понесе. И понеже битката в съдебните зали е нещо, което ние адвокатите усещаме всеки ден. За вас може да е тема по телевизията или пък във филм американски, който сте гледали съдебен. Но за нас адвокатите и за нашите клиенти това е нещо, което всеки ден ние трябва да носим на плещите си. И тази съдебна реформа е не за друго, ами за да може да си свършим работата. Както хората, които работят в транспорта, искат да има спазване на правилата, или който работи някаква друга професия, ние искаме просто да можем да си вършим работата и нещата да минават нормално, но за някой, който работи всеки ден в съдебна зала, искам да го поканя отпред. Росен Рашков, заповядай. Благодаря ти, Пепи. Здравейте, лъвове! Ще започна с обичайния поздрав към вас. На днешния светъл ден много се надявах да мога да ви кажа, че ние сме изпълнили своите цели. Че нашата инициатива е постигнала всичко, което сме преследвали, че ще търсим нещо ново, нови цели, нови мечти. За съжаление, това не е факт. Постигнатото е минимално, бих казал почти нищожно. Съдебната реформа на практика дори не започна. Много е тъжно, но трябва да го признаем. Два формата на парламента, 45-я и 46-я, на практика не свършиха почти нищо. Това са хората, които вие, които ние всички сме избрали. Има нови формации сега, задаващи се на хоризонта, които виждам, че започват след тях старт. Много големи очаквания имам към тях. И от тях чувам нещо, което е много пряко свързано с нашите цели. Те говорят за почтенност, за изкореняване на корупцията. Това е страхотно. Но вие трябва да питате тях. Трябва да питате всъщност и всеки един от вашите избранници, щом такива цели преследва, как ще го постигне. Всъщност изкореняването на корупцията, тази, която ограбва цялото общество, всички нас, която е най-големия бич, минава през едно единствено място, през реформирана чиста съдебна система. Който не го е разбрал, значи просто трябва да прогледне. Съдебната система всъщност е та имунната система на обществото. Единствено тя може да се справи с този проблем. За съжаление, ние дори не успяхме да започнем реформата. Вие сте тези, които трябва да попитате и да питате във всеки един момент сега, когато се борят партиите за вашите гласове отново, а защо вие не започнахте съдебната реформа? Помните ли, тук месеци по-рано, само на предходния избор бяхме поканили представители на почти всички партии. Те обещаха ли, че ще започнат съдебна реформа? Обещаха ли закриване на специализирани съдилища? Всеки един обеща от тях. Случи ли се това? Не се случи нищо от обещаното. Тоест, те не изпълниха обещаното, не изпълниха договора, който подписват с вас. Сега е момента да потърсите отговорност от тях и да поискате гаранции. Да поискате сметка да потърсите. Защо не се случи това? Тези, които се заявявах като борци, това ще е първата работа за закриване на специализирани съдилища. Дори процеса не стартира, толкова позорно е. Къде е явно, къде е скрито, за съжаление, дори и партиите, които внесоха самия законопроект, не бяха достатъчно настойчиви да го завършат процеса. Тази бухалка продължава да работи. Тук всъщност преди малко говориха хора, които пряко са пострадали от нея. Специализираните съдилища са бухалката на тази, на задкулисието, на тази власт, срещу всичко, която се борим и срещу която всъщност бяха тези близо едногодишни протести. Получихте ли оставката на главния прокурор? Не я получихте. Очевидно и сегашния състав на Висшия съдебен съвет се подигра с всички, въпреки внесеното предложение. Той дори отказа да разгледа процедурата като недопустима, въпреки че министърът на правосъдието е внесе и тя е напълно допустима.
Този Висш съдебен съвет, той е абсолютно нелегитимен. Той трябва да си ходи незабавно. Това обаче отново, за съжаление, защото той няма да си подаде оставката, минава през един работещ парламент, който има единствено възможността пред себе си с подходящите промени законодателни да свали този състав на Висшия съдебен съвет, което е единствения път за предсрочното прекратяване на мандата на главния прокурор. Моят апел към вас е от тук нататък, питайки вашите избранници, включително казвайки и разказвайки на вашите близки, всеки един от вас, всеки един от тях да го изискват от тези, които сега ще се борят за вашите гласове. Да ги попитат на първо място какво и как ще направите за съдебната реформа. На практика не направихте нищо до сега. Как ще гарантирате, че няма да се случи същото? Вие сте тези, които на практика могат да променят нещата и можете да изисквате, защото единствено и само, това много често се споменава, думата суверен, много малко хора знаят какво означава, но вие сте носители на цялата власт. Тук малко, преди малко, Жоро от Боец каза нещо много вярно. Цялата власт е всъщност на народа, на всички нас и всички без изключение отговарят пред народа, пред вас. Включително тези, които са независими. Независима съдебна власт, да, но това не означава свободия. Това не означава, че те не отговарят пред народа. Защото цялата власт, включително и трите и части, проистича от народа. Сега е момента през този месец, в който можете да изисквате, да го изисквате, и моят апел към вас е отново да обърнете внимание, да обърнете взора на политиците в тази посока. Ние ще бъдем тук отново на мястото си, не участваме в този процес, поне на този етап. Отново ще бъдем гражданска организация и ще изискваме правосъдие за вас, за нас, за всеки. Благодаря ви.